Хилядата първа, изписана на кривотесен ред. Но ето, дума става, мисъл тръгва да търси истини, по-смело и напред. Учителят е четка и боички, дарява с цвят, не листи, а сапи. В картини вижда имената всички, но в най-прекрасни, чисти и добри. Учителят е нотичка игрива, оттегнала към другите ръка, да й ражда се мелодия красива и вънва чак до светлата дъга. Учителят, той горд е, с ум, сила, вяра и сърце дарен. И не защото учител станал, защото за учител е роден. Ще чуете стихове, посветени на учителя с любов, изпълнение на учениците от трети клас, университета на реалната учителя. Децата от детска градина в червената шапчица ще ви представят Великденско хоро. Thank you.
изпратим с мощна ура нашето училищно знаме. Учениците от нашето училище ще представят забавна музикална програма. Лазанчице, китчице, тропни дважди за мене, да ми станат китчици, двете бузки червени. Лазанчице, китчице, тропни дважди за кака, да дойдат сватове, мама да ги чака. Лазанчице, китчице, тропни трижди за мама, да ме гледа весело, като расна голяма. Фолклорна група ще изпълни песните, тука ми